Първата част от поредицата Сказания за краговрата, Земята на древните от Георги Серафиос, обединява реалността и фантастиката, за да ни върне назад във времето, преди 15 000 години, когато Черно море не е съществувало, когато Рила, Пирин и Родопите са били една обща планина, един огромен вулкан, който е бил известен като черната земя на нашите предци. Черна не за друго, а защото огънят е бил господар на тази земя. Това споделя авторът на литературната творба. И допълва, за да успея да покажа на хората, докъде трябва да стигнем ние, да спрем с омразата, да успеем отново да чуем природата, да разберем, че дори камъните говорят, че дърветата са много по-силни от нас и изпитват много повече чувства от нас. Защо едно дърво, когато изгуби листо от себе си, то изпитва болка, докато не порасне друго на негово място? В основата на книгата са български и славянски митове и легенди, разказани от тракийските племена преди тях. Седемте духовни центрове на три тераси, хората, дурейците и драките са именно дърветата. В седма глава от книгата особено важно значение е дадено на хорото. Един много древен ритуал, при който хората се хващат за ръце, без да си пречат. И когато се хванат, всички те се зареждат с енергията на човека до тях. Колкото е нужно да се разпредели тази енергия, толкова продължава самото хоро. Точно това е предназначението на всички седем велики дървета, които съм поставил на картата на тази книга. Книгата «Сказанието за кръговрата» е първата книга от поредицата «Земята на древните» от Георги Серафиус, която разказва историята за загубата на три свята, събрали своята съдба в едно.